Каква прекрасна сутрин! Усмихвам се и се радвам на всяка минута. Макар не винаги да е било така. Сега не мога да повярвам, че съм минала през всичко това. Устните ми бяха болезнени и безжизнени. Завиждах на приятелките си, дори се замислях за пластична операция. Най-трудно бе, когато времето е или много горещо, или много студено. Устните ми често се напукваха и се белеха. През есента и зимата постоянно боледувах. Затова не ми беше до целувки. Сивите дни се нижеха един след друг, а за стреса, безсънието и липсата на енергия не искам и да си спомням. Балсами, кремове, мехлеми. Какво ли не пробвах? Нищо не помагаше. Дори не ми се излизаше от къщи. Много точно си спомням деня, когато в живота ми се появи Healthy Kiss. И всичко се промени. Благодарение на скъпото ми мамче. По-рано много не я слушах, но вече знам със сигурност. Мама няма да ми даде лош съвет. Този ден заминах при мама. Говорихме си дълго, пиехме чай с любимите ми сладки. Неусетно се свечери. И аз останах да пренощувам при мама. Както винаги дълго не можех да заспя. Мама знаеше и дойде да ми каже лека нощ. И имаше изненада за мен. На следващия ден се събудих и не повярвах на очите си. Часовникът показваше почти 12. Бях спала толкова дълбоко и сладко, както не съм спала сигурно от дете. Добре, че беше почивен ден. Изведнъж се бях почувствала така лека и безтегловна, че неволно се усмихнах. Изведнъж разбрах, че през тази вълшебна нощ устните ми буквално се бяха преобразили. Така започна моят нов живот и новата глава в моя дневник. Главен герой в нея стана Healthy Kiss. Беше важно сама да разбера какво представлява Healthy Kiss и как действа. И ето какво разбрах. Healthy Kiss е комплексна система за грижа за устните с двойно действие. В състава на комплекса има два продукта – Healthy Kiss дневен и Healthy Kiss нощен. Те се грижат за мен през цялото денонощие и се сменят подобно на Слънцето и Луната. В състава на Healthy Kiss влиза хиалуронова киселина – сложна молекула, която регулира естествения воден баланс на кожата, нейния тонус и здравина. Когато има недостиг на това вещество, устните губят влага и се образуват дълбоки бръчки. В състава на Healthy Kiss тази безценна съставка е опакована в едни изключителни микросфери. Благодарение на малките си размери, те проникват дълбоко в кожата. Там те поглъщат влага и набъбват, като връщат на устните тяхната младост и красота. Освен това, системата Healthy Kiss предпазва устните от повечето вредни фактори в околната среда и дори от опасните съставки в евтините червила. Healthy Kiss заздравява и възстановява, хидратира и подхранва, като спомага да се запази здравето и красотата на устните през всичките сезони, при всякакви обстоятелства. Нещо повече, Healthy Kiss е истински ароматерапевт. Етеричните масла на Healthy Kiss след нанасене върху топлата кожа на устните се превръщат в леко и ароматно благоухание, което се разнася и през обонятелната сетивна система въздейства на лимбичната система на главния мозък. Благодарение на специалната формула, продуктите Healthy Kiss имат невероятно топяща се текстура, а ефектът на блясък, който имат, позволява Healthy Kiss да се ползва дори самостоятелно, без червило. Дневният Healthy Kiss съдържа масла от портокал и ванилия. Страхотен букет! Той буквално зарежда с енергия, подобрява настроението, вдъхва оптимизъм и увереност. А нощният Healthy Kiss съдържа етерично масло от лавандула, което снема емоционалното напрежение, освобождава от депресията, дарява с душевно равновесие и помага при безсъние. Ето защо спят толкова сладко. Сега, когато поглеждам старите си записки в моя дневник, не мога да повярвам, че онзи сив и безрадостен живот някога е бил мой. И че онова грозно патенце с тъжни очи и напукани устни, с белещи се кожички съм аз. О, не! Днешната аз! Това съм истинската аз! Благодаря ти, мило мамче! Благодаря ти, Healthy Kiss! Healthy Kiss! Всички говорят за тях!